Това е река Сена. Ето тук сега ще минем над нея по мостчето. Вижда се и Айфеловата кула, на която пуснаха блещукащите светлинки. Пускат и на всеки час. Много е красиво. Изобщо целият град е много забързан. И виждате какво задръстване има. А сега е 9:30, може би вечерта. Може би през деня няма толкова много хора, колкото